Здравейте, мъже над 50. Чувствате ли, че мъжката ви енергия и жизненост вече не са каквито бяха преди? Разбирам ви. Преминал съм през същото. Днес ще споделя с вас точно тези три упражнения, които промениха всичко за мен. Без хапчета, без срамни посещения при лекар, без срам. Само три прости движения, които можете да правите у дома 3 пъти седмично. Ако сте уморени от това да се чувствате уморени, останете тук. Това може да е промяната, която търсите. Нека първо ви разкажа моята история. На 52 години започнах да забелязвам промени. Енергията ми намаляваше, увереността ми се клатеше, а онзи огън, който имах преди, едва тлееше. Опитах хранителни добавки, помислих за тези сини хапчеца, но нещо вътре в мен казваше, трябва да има естествен начин. Тогава открих тези три упражнения. Те засягат точно тези мускулни групи и кръвообращението, които влияят на мъжката жизненост. И най-хубавото, вероятно вече знаете как да ги правите. Упражнение номер 1. Клекове. Основата. Първото упражнение са клековете. Преди да завъртите очи и да помислите, знам как се прави клек, чуйте ме. Клековете са абсолютно решаващи за мъжете над 50, защото засягат най-големите ви мускулни групи – седалищните, четириглавите и задните мускули на бедрата. Тези мускули са пряко свързани с силата на тазовото дъно и кръвообращението. Ето как да ги правите правилно. Застанете с краката на ширина рамене, пръстите леко извърнати навън. Спуснете тялото си, сякаш сядате на стол, като държите гърдите изправени и тежестта на петите. Слезте докато бедрата ви станат паралелни на пода, след това се издигнете чрез петите. Започнете с 10 до 15 повторения. Ако обикновените клекове са твърде трудни, хванете се за стол или ги правете до стена. Ключът е постоянството, не съвършенството. Упражнение номер 2. Мостика – вашето тайно оръжие. Второто упражнение е мостика и това е абсолютно критично. Мостика пряко засяга седалищните ви мускули и мускулите на тазовото дъно. Точно областите, които влияят на мъжката сила и кръвообращението там, където ви е най-необходимо. Легнете по гръб с коленете огънати и стъпалата плоско на пода на ширина тазове. Стегнете седалищните мускули и вдигнете таза нагоре, създавайки права линия от коленете до раменете. Задръжте 2-3 секунди и в най-високата точка наистина се съсредоточете върху това стягане на седалищните мускули. След това се спуснете обратно. Това упражнение е като пряка инвестиция в мъжката ви жизненост. Целете 12 до 20 повторения и наистина се съсредоточите върху връзката ум-мускул. Трябва да го усетите как работи седалищните ви мускули и дълбоките мускули в таза. Упражнение номер 3. Планк с колене. Активатор на корпуса. Третото упражнение е това, което наричам планк с колене. Това е модифициран планк, който изгражда силата на корпуса, докато подобрява кръвообращението в цялото ви тяло. Започнете в стандартна позиция планк, ръце под раменете, тялото в права линия. Сега доведете едното коляно към гърдите, след това го върнете в позиция планк. Редувайте коленете, сякаш марширувате на място, докато държите планка. Това упражнение има двойна функция, укрепва корпуса ви, който е от съществено значение за цялостната сила и стойка, докато движението на коленете увеличава сърдечния ритъм и подобрява циркулацията в цялото тяло. Започнете с 20 общо вдигания на колене, по 10 за всеки крак и постепенно увеличавайте, докато ставате по-силни. Рутината. Ето точно моята рутина. Правя и трите упражнения едно след друго. Почивам 60 секунди, след това повтарям веригата още 2 пъти. Това е всичко. 3 кръга, 3 пъти седмично, понеделник, сряда, петък работи перфектно за мен. Цялата тренировка отнема може би 15 до 20 минути, но ползите продължават цяла седмица. Заключение. Слушайте, не твърдя, че това е магия. Отнеха около 3-4 седмици преди наистина да започна да забелязвам промените. Но когато дойдоха, вау! Повече енергия, по-добра увереност и да, подобрена производителност във всяка област, която има значение. Не е нужно да приемате, че упадъкът е неизбежен. Тези три упражнения сработиха за мен и могат да сработят и за вас. Дайте им един последователен месец и мисля, че ще се изумите какво може да прави тялото ви. Ако това ви помогна, натиснете бутона за харесване и ми кажете в коментарите как тези упражнения работят за вас. До следващия път, останете силни!